товари, бе. Още напред, бе, стига дърпа назад. Хайде, тръгвай, Мартине. Тръгвай, Мартине. Хайде, шиш. Ялте, Касиян. Ялте, ич. Ивчо, погледни. Само да я фърлиш. Хайде, ти не примещи. Влизай с нея мощно. Лъжи го навътре. Да, айде пускай. Пускай десния, бе. Изкарай оттам. Хайде, Влад. Абе, дърши топката, бе. Чакай. Идеална. Давай. Дай на двойност, Джеймс. Остани. Дай му я. Айде сам, бе. Абе, Джеймс. Абе, влез, бе. Radu, vezi că ai om aici, prează superioritate, vezi? Moară mai... Мести. Мартине, мести, тя се разхожда. Сашо. Кажи на Мартин да мести, какво тук? Спокойно, бе, Даяне, стига бяга сега, бе, почувайте, бе. Искам да вари тая топка. Стой сега! Ето я, айде, задръжа. Комуникация, бе, кажи нещо, бе. Абе, Вайло! Изкарай оттам, бе! Тръгвай, Мартине! Не иртай! Мина! Аре, Джеймс! Мамо! Още! Подсказвам ти, бе, още, бе, от тук идва, бе. Бари, бягай назад, бе, Георги. Ей, Вайло, мисли, бе. Браво! Абе, какво и ти, бе? Съберете се, бе! Виж, че я ритат, бе! Съберете се, бе! 5 пъти ви казвам! Събери се, като те пустиш, ще затвориш вратаря, бе! Аре, бе, ритния, бе! Виж го, бе! Аре, ритния, бе! Вече идва тук! Само я иззе! Бъде дясно крило! Иззе! Че умреш от страх! Стъпа яко, бе! Ред! Бегай! Дай да обучнава! Присопката, дай ма в къмпата, обърни са! Пускай тя го няма! Пак я зими! Петьо! Тръгвай, Мартине! Тръгвай, Мартине! Влизай! Удар! Бе, какви са тези подаръци, бе? Мартине, пи го, бе, човек! Стига, бе! Оле, майче! Вътре, Георги! Саша, ако трябва да се я поеме. Дай му е сено! Саша, комуникация. Тръгвай, Мартине! Завършвай! Абе, къде са тези подаръци, бе? Пускай десен, едно отива на тъча. На тъча бързо. Георги, стига бяга! Да, спокойно. Дай му я. Бъри назад на алта. Дай на Георги между тях. Дай му я. Остра топка му дай. Фърре. Дай вътре! Къде отидила, човек?
Петьо! Петьо! Абе, влез навътре, не дей да те е страх, къде отиди? Влези от центъра навътре, супер! Къде отиваш там? От центъра към вратата! Георги, стой там, бе! Сам пазя. Пак си 10 крак. 10! 10! Супер! Ейте! Спокойно! Не се обаждайте, ей! Вътре! Вътре! Кажи му да се я поеме, така. Георги! Георги, остани, бе, Георги! Абе, пак си напред, бе, момче! Съберете се, бе, шерита, бе! Ела при мене, бе, ела тука, бе! Слушай, ма, ти топката гледаш ли? Питам те, топката гледаш ли? Не виж, че топката е 1 метър напред, къде скачаш? Отстъпи, бе, човек, отстъпи! Не де отива! Не де отива! Не де отива! Отстъпи! Къде отиваш? Пише си! Мислиш стая, бе? Мислиш ли не мислиш? Какво мислиш? Топката като е отпред. Отстъпи си, бе, нека да поеми, нека да играеш да се обърне срещу тебе. Едната вуд слушу на порта, на 10 минути. Отива другия път да изкара. Казвам ти често, няма да ме бавя. Мартине, само му стой, ще излезе. Имаш Ивайло. Имаш Ивайло, хубав тъч в земята. Имаш Петю и Сашо от така. Георги вътре. Ивайло отвори на тъча. Ивайло. Едно! Браво, Георги. Още! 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 2 на 1. И така става. Искам да вари топката, спираш и подаваш. Ясно ли? Ясно ли? Петьо, оттам супер днес вътре. Дай тук на Мартин. Той ти на центъра. Той на центъра. Той на центъра, бе! Колега. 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 Хайрад! Там, спокойно играй. С Георги търси. Hai, Fabrizio, că face o oră până ajunge aici, Fabrizio! Георги търси, бе! Абе, обърни се към Марти, бе! Și să lași buci! До тебе съм казал, ти тръгваш да надиграваш, долата е пълна. Звък тя долу и изкараме от тук. Lei! Fără faul, da! Играй, Джеймс! Що спираш? Още! Пускай десния! Не тука, бе, не тука, бе! Първият диагонал на Петя. Към корнера! Ема и не идея му е, дай парабола да има. Парабола! Горе! Мартине, събирай. Събирай, не играш правилно, Мартине. Така. Аре, ритния, бе, човек. Добре, ай, що не е ритниш, бе? Ай, що не е ритниш, бе? Кой ще остави, бе, момче? Отваряй, Мартине, отваряй! Сашо! Още! Hai, Fabrizio! Топката не е да я ритниш, бе! Само се появи! Oi, Fabrizio! Точно те! Да. Георги! Верите! Аре, дай дълга! Пустя! Идеална! Завършвай! Hai, Fabrizio, aici, Fabrizio! Идвай! Ești leșinat, nu intrași bine. Пак ли те държи някой, бе? Пак ли те държи някой?
Левия крак. Ако погледни сега ще видим Мишо, че и сам. Ама нарочно му се обади да вземе решение. Мартине, защо не влезеш топката навътре? Защо не си поемането ти ние навътре на поправата? И виждаш, че не ти удобно. Контролираш ти веднъж по-мек и само обърни глезна. Сила не ти трябва. Виж го, не мога да я фани, бе. Стига. Още! Мартине! Още! Мартине, Вайло, отивай, къде остани се? Бягай, бе, Вайло! Бягай! Дай му я! Дай му я! Влизай с нея! Аре, Мише! Hai aici, Fabrizio! Fabrizio, hai că tu ești fundaș! Urcă! Джеймс, пред Георги. Мишо, пред топката, къде кого паеш там, бе? Стой! Ай сега! Мартине, събирай. Пас, бе! Да къде отиваш там, бе? Абе, Сашо! Викни му да те обърни, бе! Да борим само. Заспах ти! Аре, бе, човек, Ей, спокойно, сам. Задръжа, може и назад. Hai ca fi! Браво, бе, Джеймс! Чакай, бе, поеми си, бе. Ай! Mișe, sujile вътрешен, бе. Dă-le afară că avem 3-0 noi, Fabrizio! Петя, си готов. Ивчо, остър! Ай. Кажи му! Кажи му! То сега при 5-0 и баща му ще ерти оттам. Гергана чукта, да знаеш. Те знам къде си, ама чук е Гергана. Мартине, затваряй. Браво! Джеймс, да сприт! Мишо, стой там. Ивайло! Какво мини назад да виждаш всички, бе? Абе, Ивайло! Абе, така се обърни, бе! Не скача, бе, само му стой, бе. Петьо, само му стой, той някой не прави тук. Само му стой! Где скачаш, свири фал? Само му стой! Сашо, дай на Ивайло, има да стара. Сашо, що отиваш към него, бе? Абе, ела тук към мене, бе. Ела към мене, бе, Александре. Георги, ела към Мартин. Ела, ела. Има Сашо! Мартине, бягай на тъча. Защо не мислиш, бе? Без това, Мартине. Да, бе, успех да играят на бойно, бе. Гледай как ме хвърля. Дай му остра топка. Браво, Джеймс. Сашо, вратата ти. Аригаче! Ей! Що спирате? Стане с мене, Мартин. Мартине! Даре, смени, Георги, мини по себе. Джеймс, отборен. Пред Георги. Нападател.
Мишо, вари, да се връща вътре. Дай лайка, после при мен. Петьо! Висок. Сами. На линията висок. Ай, сами голове трябва. Да оправите головата разлика. Гей, още напред между линиите. Още напред, да. Значи отвори му, бе! Дай му атак, дай му атак, дай му атак. Не се притесняй. Така. Да бутай в коридора! Ариде! Вертай! Браво, Сашо! Петьо, не се движиш! Сами затваряй, сами! Самуел, на спринт! Даяна, къстава, Даяна, къстава! Сашо! Левия до края! Левия! Сляв как до края, не мога да спре! Браво! Това е ти играта, това е ти играта! Джеймс, тука си! Не си напред, тука си! Тука назад има, да може като я поеми да ти я даде. Имаш Джеймс, в краката е на Георги! Дай му в краката! Джеймс! Сам си! Имаш Петю, дай му, варискай пак, варискай! Петю, арве! Петю, вари към топката, бе! Георги, бега оттам! Тук има засари, аре! Петю, върви се бързо! 17, Петю! Георги, на линията е, бе! Петю, остай го, бе! Петю има засара, остави го, бе! Значи, отвори му после, чули? Отвори му! Сам Петю, набутай му я, дай пас! Дай му я! Да, точно така. Ай, влизай! Влизай навътре! Защо трябва да се въртиш, бе? Отворете, бе, ей! Петю, стига, бе, ако правиш, бе, човек? Защо го пускаш, защо да влизаш? Само му стой! Мартинес, ставай! Петю, почва неговите пак го пуска да прави. Той има една минута. Не! Тръгни ляво! Пусти се с нека! Ела! Сам си! Сашо, движи се, ево! Още можеш да обърнеш! Кажете ми, че има! Няма никой да ти казва, ти се огледай! Ще пише, Лука! Ай сега! Добре, брато! То ни влезеш навътре в тази топка! Сами връщай! Стой, не се свърдай, закъсня! Ето го, имаш го, дай му я! Така, Георги между тях стой! Искай, бе, сами стига се криве! Ето се криш! Казвам ти! Вари, искай, бе! Ко ми добрекаш? Крий се като мишок! Петю! Аре, вари, искай топката, бе! Мишо, ела! Дай му се едно! Ай, бе, влизай! Завършвай сам!
Сега ако не я вкараш, вече не знам. Аре бе, Даяне!